Автоматизираната линия, с която се добива мед, е оборудвана с устройство за разпечатване на питите, преса за отпечатки, 52 рамкова хоризонтална центрофуга, вертикално сито и помпа за мед и е един от най-привлекателните артикули, които се предлагат от компания Лисон. Продуктът е предназначен за средни и големи пчелини. Използването му значително намалява времето за разпечатване на восъчните пити и центрофугирането им. Също така се осигурява комфорт на работното място и свежда до минимум разходите, като целият процес може да се ръководи само от един човек. Този модерен и напълно автоматизиран продукт е съставен от няколко устройства, които са свързани помежду си, за да облегчат работата на пчеларите, които имат по-големи пчелини. Линията е с автоматична пневматична система, която подава рамките към машината за разпечатване на пити. Благодарение на това рамките в корпуса се поставят в поточната линия на разпечатващата машина, а корпусът се поставя на транспортната линия. Машината за разпечатване с основен и автоматизиран резервоар за 10 рамки е оборудвана с верижна поточна линия и нагорещени ножове. Производителността е 5-10 рамки в минута по време на процеса на разпечатване. Восъчните отпечатки се поставят в преса с производителност 200 кг на час, намираща се под машината за разпечатване. Функцията й е да отдели меда от восъка. Медът се стича в филтърно сито, а добитият восък попада в специален контейнер. В същото време разпечатаните рамки се поставят на линията за зареждане, която свързва машината за разпечатване и центрофугата. Оборудвана е с поточна линия, която сама брои и поставя нужния брой рамки в центрофугата. Линията може да бъде контролирана автоматично или ръчно. Хоризонталната центрофуга има мотор и автоматика за центрофугирането на меда. Центрофугата е за 52 рамки. След зареждане центрофугата се затваря автоматично и центрофугирането започва. То трае 5-7 минути. Добитият мед се стича в вертикалното сито с вместимост 120 литра, където се прецежда. Когато ситото се напълни с мед, електрически сензори включват помпата, която е с ефективност от 1500 литра на час. Нейната работа е да изпомпи меда в варел. След като центрофугирането свърши, центрофугата спира, автоматизираната поточна линия преброява следващите рамки за центрофугиране и ги поставя в барабана. След въртенето рамките поред се изваждат и се поставят на две направляващи устройства в края на линията, които могат да поберат 26 рамки. Последната стъпка в операцията на машината е да се вземат празните корпуси и да се заредят върху рамките след центрофугиране. В допълнение към линията, за да се улесни работният процес, има и възможност да се закупи въртящ се конвейер за корпусите, за да могат рамките да се зареждат в корпусите след центрофугиране. Цялата автоматизирана линия за вадене на мед е направена от висококачествена, устойчива на киселина и неръждаема стомана и е с високо качество, което е търговска марка на Лисон.